Тайна 3. Истинското аз. Кой си ти, ако премахнеш всичко, което знаеш за себе си? Опитай се да отговориш на този въпрос. Не бързай. Умът ти ще започне да дадеш готови отговори. Аз съм човек, аз съм име, аз съм професия, аз съм мъж, жена. Но ако премахнеш всички тези етикети, какво ще остане? Кой ще погледне на този въпрос отвътре в теб? Кой е този, който вижда, чува и мисли? Това е истинското аз. Какво е фалшивото аз? Фалшивото аз е всичко, което сме измислили за себе си. Това са маските, ролите и образите, които си слагаме, за да угодим на другите, да бъдем успешни или нужни. Примери за фалшивото аз. Аз съм успешен предприемач. А какво ще стане, ако бизнесът се провали? Аз съм грижовен родител. Ами ако децата поръснат и си тръгнат? Аз съм тази, която помага на всички. Ами ако никой не поиска помощ? Всяка от тези роли ви дава илюзията за контрол и увереност. Но проблемът е, че когато тези роли изчезнат, се чувствате празни и изгубени. Смисълът им е изгубен. Един ден жена на име Елена, успешен мениджър продажби, помолила за помощ. Тя казала: не разбирам какво се случва с мен. Работата ми беше смисълът на живота ми, но след като напознах, не мога да намеря себе си. Струва ми се, че съм никой. Това е класически проблем. Елена се идентифицира с работата си. Но ти не си твоята работа. Разбери, че всички тези роли могат да изчезнат. Но истинското аз ще остане. Как да намерим истинското аз? Да намериш истинското аз не означава да се измислиш наново. Истинското аз е това, което винаги е било вътре в теб, дори преди всички роли и маски. Как да го направим? Ето 3 практически стъпки. Унищожаване на фалшивите роли. Вземете лист хартия и запишете всичките си роли. Аз съм баща, майка. Аз съм служител на компанията. Аз съм успешен предприемач. Аз съм жертва на обстоятелствата. След всяка роля се запитайте: какво ще стане, ако тази роля изчезне? Кой съм аз без тази роля? Истината е проста. Ако една роля може да бъде загубена, това не сте вие. Истинското ти аз не може да бъде загубено. Истинска история. Максим беше известен театрален актьор. Живееше за сцената, но един ден, поради инцидент, загуби гласа си. Светът му се срина. Той не знаеше кой е без професията си. Минаха 3 години, преди да осъзнае: аз не съм моят глас. Аз не съм актьор. Аз съм този, който беше актьор. И в този момент той започна да пише сценарии, защото неговото аз намери нова форма на изразяване. Наблюдение на вътрешния наблюдател. Сега направете един прост експеримент. Затворете очи за 20 секунди и се запитайте: кой вътре в мен вижда тази тъмнина зад затворените ми очи? Чувствате, че някой наблюдава тъмнината. Това не са вашите мисли, това не е вашето тяло. Това е наблюдателят, вашето истинско аз. Когато сте ядосани, този наблюдател вижда, че вие сте ядосани. Когато сте щастливи, наблюдателят вижда, вие сте щастливи. Но самият наблюдател не е ядосан или щастлив. Той просто наблюдава. Опитайте се да отделяте по 1 минута 3 пъти на ден, за да се питате: кой вижда мислите и емоциите ми в момента? Кой е наясно с чувствата ми вътре в мен? Това е вашето истинско аз. Истинска история. Витали бил обикновен човек с постоянни тревоги за бъдещето. Той забелязал, че всяка нощ умът му рисува катастрофи. Но един ден се запитал: кой вижда този кошмар в главата ми сега? Той осъзнал: ако мога да наблюдавам този страх, тогава не съм страх. От тогава нататък той започнал да наблюдава мислите си, без да се идентифицира с тях. Практикувайте, аз не съм това. Тази техника е една от най-мощните. Използвана е от индийския мъдрец Рамана Махарши. Техника. Когато имате мисъл или емоция, кажете си: аз не съм това. Примери: аз съм ядосан, но аз не съм гняв. Аз съм този, който наблюдава гнева. Аз се провалих, но аз не съм провал. Аз съм този, който вижда това преживяване. Тази проста практика дава невероятни резултати. Ще започнете да забелязвате, че повечето неща, които сте смятали за себе си, гняв, радост, провали, са просто феномени.
Но зад всички тези феномени стои наблюдател. Практическа задача – списък с маски. Напишете списък с 10 етикета, които сте си сложили. Примери: аз съм добър, аз съм успешен, аз съм жертва, аз съм губещ. До всеки етикет напишете какво ще се случи, ако това изчезне. Ако умът ви започне да протестира, това означава, че сте открили фалшивото аз. Практикувайте «аз не съм това». В продължение на 3 дни улавяйте мислите и емоциите си. Всеки път, когато се появи емоция, гняв, тревожност, негодование, казвайте: аз не съм това. Изслушайте наблюдателя. Седнете в тишина за 5 минути. Затворете очи и се запитайте: кой сега осъзнава тази тишина? Кой чува мислите ми? История за размисъл. Учениците попитали учителя: учителю, как можем да намерим истинското си аз? Учителят мълчал. Час по-късно един от учениците не издържал повече. Чакаме отговор. Учителят вдигна камъка и каза: кой чака? Учениците се спогледаха и се объркаха. Този, който чака, не си ти. Този, който осъзнава, че чака, това си ти. Заключение: истинското ти аз не се нуждае от описания. Това не е твоята роля. Това не са твоите мисли. Това не са твоите емоции. Твоето аз е наблюдателят, който гледа всичко това. Ти не си тялото, не си умът и не са спомените. Ти си този, който осъзнава всичко това. Когато това осъзнаване дойде, се появява невероятно чувство на лекота. Разбираш, че всички проблеми, които са изглеждали сериозни, са просто игра на ума. От този момент започва нов живот. И той вече няма да е същият. Готови ли сте да срещнете истинското си аз? Ако да, отворете следващата глава.